Какво става, приятели? Аз съм Димитров 1 и това е някакъв тъп клип. Така. Тъй като нямам какво да правя, почвам някакви влогчета, които ще качвам от време на време, докато така почна да снимам отново клипове. В смисъл, нали, геймплей. Сега ще имам малко влогчета, 2-3 влога и ще ги качвам през таблета. Да видим дали ще се получи. И днес ще говоря, и аз не знам какво ще говоря, за простоти. Така, сега преди малко тък му се научих и след малко ще излизам и искам да поговоря малко за нахалниците. Не по-точно тези, които постоянно ми нахалстват в освен скайпа. Значи, искам да ви кажа, без да се сърдите, нали, казвам ви го, без да се сърдите. Да спрете да ме питате дали мога да снимам с вас. Не може. Просто сте много. И така, само се намаля телевизора. Да, мисля, че се намаля. Така, да, не може да снимам с вас, защото сте много. Не може на 200 човека да угодя. Снимам сам, по принцип, и се надявам да не се сърдите. Тук зумвам малко. Качеството ще е лошо сигурно на клипа, защото е от таблета. И това беше от мен, аз съм бахти жалкия. И ще снимам някой клипче пак. Скоро, чао.